Пата ли ще ходите сега? Не, отивам да купаем. Up and down. Feeling up and down. Ме, взимай ракет. Карой тук вляво. Долу. Не, горе. И двете. И другата. Муховойко. Отгоре. Up and Ти down. точно да. Да, бе, добро утро. Чакай как. Много смали беше и те. Хайде. То било много яко на улицата, ти са вързани на ръцете. Издригвайте такива. Ма не мога да правиш и така. Ще почеше носа с някой камък, брат. Вижте, така не мога да правиш. Up, down. Жарен се за джъмпе. Хардстайл. О, направо ми се разхлопа търсес. Трябва да пишеш книга как става парти маняк, бе. Вместо да тичаш, да тъпчеш. О, не мога да сваля усмивката. Down. Ти видя ли какво става с летвата? Не. Down. Аре да ходим да купаем. Не спим.